Здравейте, вие с спортното предаване на подкаста Децата на България. Аз съм Божидар Лалов. Аз съм Божидар Власов. Аз съм Боян Боев. И днес вече сме към края на сезона, към края на сезоните в големите първенства и в Формула 1. И именно, както казах, Формула 1 с това ще започнем днеска. Предлагам с това, колеги. С Формула 1, където на първо място при пилотите Оскар Пиастри с 3 точки пред своя съотборник Ландо Норис. Получава се доста интересна битка при двата болида на Макларен. Макс Верстапен е за тях. Бих казал, че може би това са тримата, които тази година ще се борят за световната титла. Да, обаче ако видим и малко по-надолу в класирането на 15-то, 16-то и 17-то място разликата е само 2 точки, т.е. ще има и в долната половина голяма битка, освен в горната. При конструкторите пък Мерцедес, Ред Бул и Ферари, разликата им е само 5 точки. Това ще бъде днес много интересно, а сега сме само в средата на сезона. Бихме точно така. Сега с европейските състезания, ако така може да кажем. Последното беше в Монако, предстои сега в Каталуния, Барселона. Това си е винаги интересно състезание, класическо състезание. Никога не се знае какво ще се случи. Като казвам Монако, Ландо Норис направи обиколка 1 минута 09, което е една от най-бързите обиколки на Монако, ако не се лъжа. Направи рекорд, точно така, направи рекорд. И също така в Монако забелязахме и огромно подобрение при Ферари. Второ и пето място, трето и пето, извинете, за пилотите на скудерията. Наистина, предродна публика си личи, че Шарл Леклер може да покаже едни от най-добрите си представяния и въпреки че не затвърди победата от миналия сезон, този сезон пак много силно представена. Друго нещо, ако забелязвате през целия сезон, Ферари миналата година бяха много опровергавани от това, че в бокса са супер бавни. Да, този сезон те са на първо място по смяна на гуми в бокса, което показва, че Фредерик Васиор си върши работа поне в този аспект. Колата е не от най-бързите, в смисъл не е най-бързата в първенството, но бих казал, че Ферари имат потенциал, който могат да доразвият. Шарл Леклер си е вече, така да се каже, от доста време в Ферари. Луис Хамилтън може би още трябва да се напасне с колата, с тимът, за комуникацията, която може би още няма в някоя степен. И бих казал, че този сезон може би не, но следващия сезон може да се случи нещо голямо. И сега миг за българска гордост. Никола Цолов спечели Гранд Прит в Монако в Формула 3. Сега спечели също трето място в Барселона. Барселона. Да, точно. Нещо спечели в подиума. Така че бихме казали, Никола Цолов израства. На 7 и 8 юни ще има дори така се каже изложение на Red Bull в София, по улиците на София, на булевард Цар Освободител и Васил Левски. Така че бих казал доста напредък в моторните спортове за България, начело с Никола Цолов, и тези изложения, които ни предстоят. Миналите години бяха в Пловдив, тази година в София. Мисля, че ще е доста интересно. Дейвид Кюрт също ще бъде там, така че очакваме да бъде доста интересно. Аз предлагам да продължаваме с българското първенство. Българското първенство го спечелиха Лудогорец за 14-ти път. Мисля, че никой не се изненада от нас. Да, никой не се изненада. Но подчертаем, Левски са на второ място. И ще играят в Лига Европа, тъй като след като Лудогорец спечели купата срещу ЦСКА, който ще се изправи срещу Арда в Евробараж на 31 май. От 18:30. Армейците наистина ще дадат всичките си усилия, за да могат да участват за да спечелят, за да всъщност да хванат последния влак за Европа, защото просто сезонът, както видяхме, беше пълно разочарование за армейците и не случайно те в началото на сезона бяха на едни от последните позиции, и те малко се поуправиха, но не е достатъчно, за да си гарантират участие в Европа директно. Аз бих казал нещо. Дори и ЦСКА спечели този бараж срещу Арда в Кърджали, Александър Томаш си тръгва за мен. Напълно съм това няма спаси главата на Александър Томаш, поради проста причина, че ЦСКА от началото на пролетния полусезон не играят абсолютно нищо. За купата показаха едно такова безхарактерност. Те не играха абсолютно нищо. Видим ли ситуацията на ЦСКА? Те имат една ситуация. Те беше в края на матча на Чорбаджийски след спасяване на напад. Значи, пред такава публика, 40 000 публика, ти да си изложиш по този начин, то е главата ти е
Значи, дори аз се очудвам, че той не си подаде оставката след мача, а изчака за баражи, за мача с Ботев Пловдив, който беше без никакво значение, нищо, че ЦСКА го взеха с 4-0. Да. Трябваше сам да си сложи главата, да си признае, защото той през целия сезон говори, това е ЦСКА, това е отбор за големи сърца. Той не го показва в този момент. И според мен трябваше да си подаде оставката, но най-вероятно си тръгва Също така или така и гол за Лудогорец беше не са чиста грешка. Да, ти в защита има и такива грешки и в Левски. Левски направиха така грешка срещу Лудогорец. И двата софийски отбора правят такива грешки много тъпи. При Левски такива подобни връщания към вратаря имаше миналата година при Николай Костов. Тази година за тази. И сега има, но не чак толкова. Да, но Светловод са по-стабилен с крака. Да. И много самочувствие. И като заговорихме за Левски, да споменем, Левски имат вече първо ново лятно попълнение. Радослав Кирилов, който идва като свободен агент от ЦСКА 1948. Бих казал доста добро попълнение за Левски, при положение, че се наложи и сега и норма от БФС, която е много важна. Минимум 4 българи да играят на всеки един матч, 5 да са в групата, като един трябва да даде до 21 годишна възраст. Вие какво мислите за това, между другото? Това е много добро решение, според мен. Според мен това е добре, защото... Лошото е, че има една малка вратичка. Не знам колко лошо, колко не. 400 хиляди лева трябва да се платят, ако не иска да се спазва това, което според мен някои от големите клубове ще го платят. Само отгоре. Първо място. Според мен може и Бероя, ако извадят пари, защото те са тръгнали по един проект, който не е добър за български футбол, обаче все пак си развият от една или друга форма футболистите. Виждаме Леандро Годой стана голмайстор на първа лига. Той в последния кръг. Анте Ралица се бореше с него, но Леандро Годой стана голмайстор, така че може и да има някакви такива отбори. За разлика, например, където миналата година Хевър играха с пълен куп чужденци и накрая изпаднаха пак. Също се нас и за Крумовград. Като казахме изпадащи, нека кажем и за баражите малко за изпадащите, където Ботев Враца победи Пирин с 1-0, а Лок Пловдив направи класически резултат срещу Марек с 3-0. Един от колосите остава в българския футбол. Един от колосите на българския футбол, който просто сезонът не беше добър и от шампионската група, бившата първа щица, не се завърши на 13-та позиция и оцеля. Не изненадващо, но и сравнително лесно. Просто Марек и като цяло отборите, които са от втора лига, са с много по-слаби от тези в първа лига и това се забеляза съвсем. Това го забелязахме в този матч. Като каза втора лига, ФК Добруджа се класират за първа лига от сезон 25-26. Ще играят в първата българска лига, FBET лига. Това не се е случило от 20 няколко години, най-малкото. Друг отбор, който завръща традиционно е Монтана. Бих казал, че за Добруджа това е супер радостна новина, защото този край на България няма толкова много футболни отбори, с които може да се похвали, а Добруджа е един от малкото и то с история, които са играли преди това в първа лига. И бих казал, че е доста интересен участник. Очаква се, имаше спекулация, че Николай Митов ще отиде на там треньор, след като се окаже, че напусне септември. Ще видим какво ще се случи. Но аз очаквам Добруджа най-малкото имат и пари, които да инвестират там. Може да се получи нещо интересно. Нека продължим сега към топ 5 в първенствата. Предлагам. Добре, ако искате да започнем с Англия, тъй като там беше най-голяма интригата за място в Шампионската лига. Бориха се 4 отбора едновременно: Ман Сити, Нюкасъл, Челси и Астън Вила. И накрая, разбира се, най-логичното, двата най-силни отбора: Ман Сити и Челси успяха да се класират. Мисля, че май няма абсолютно никакви изненади. Нотингам се бориха. И Тотнъм също се класираха, въпреки разочароващия сезон. Но след финала, който направиха срещу Манчестър Юнайтед и добрата игра, която показаха срещу червените дяволи, според мен може би в следващата година ще е по-добра за Тотнъм. Тотнъм се класираха, печелиха Лига Европа, да споменаме, на финала срещу Манчестър Юнайтед. Кристал Палас ще играят в Лига Европа, тъй като спечелиха FA Cup. Това им е първи официален трофей. Цялата история. Да. Срещу Манчестър Сити, които не изиграха най-убедителния си матч, да сме честни тогава. И Ман Сити този сезон имаха немалко грешки, още от ноември месец. Така че Пеп Гвардиола
Родри. С контузии. И най-малкото да спомена нещо друго. Кевин Де Бройне официално си изигра последния матч за Манчестър Сити и напуска. Спекулациите го пращат в Наполи при Антонио Конте. Според Фабрици Романо това го казал. Да, така че ще видим доста интересно лято според мен ни очаква. Много други големи трансфери се случиха, като на Трент Александър Арнолд в Реал Мадрид вече се официализира. Бих казал доста интересен трансфер на Деян Хюесен, също от Борнемут в Реал Мадрид. Да. Реал Мадрид след миналата година, след като взеха само Килиан Мбапе, се активизираха на пазара. И бих казал, че се получава доста интересно за сега. Реал Мадрид също така взеха и Шаби Алонсо за треньор. Да. Което е много важно. Много важно. Карло Анчелоти отива в Бразилия. Доста интересно. Като заговорихме обаче за Реал Мадрид, нека заговорим малко и за Ла Лига, ако искате. Да, Барселона спечелиха Ла Лига за 29-ти път, ако не се лъжа. Още има да настигат Реал Мадрид. Спокойно. С 88 точки, 4 точки пред Реал Мадрид. И от всичките двубои срещу Реал Мадрид, ако не се лъжа, бяха 4 на Бору. И 4-те победи за Барселона. Да. 0-4 на Бернабел, 2-5 в Саудитска Арабия, 3-2. 3-2 в Билбао. В Севиля. И 4-3 в Барселона. Да. Да. И също така, като заговорихме за Ла Лига, Бетис, който си осигури вече участие в Лига Европа, игра на финал в Лигата на конференциите с Челси, който пък за първи, който освен, че спечели и последната, който спечели всички вече европейски трофеи. Също така се класира с Шампионската лига, което означава, че заради Висшата лига, Челси ще стане първият шампион в Висшата лига, първият шампион в Лигата на конференциите, който директно ще играе в Шампионската лига и така се освобождава място за шампион в Лига Европа. Аз искам нещо друго да кажа за този финал. Този финал завърши при резултат 1-4. Вие видяхте ли реакцията на Антони след матча? Не, тъй като малко... Човека се беше разревал супер много. Това показва той колко много искаше да спечели този финал. След всички плюения, които имаше срещу него в Манчестър Юнайтед, дойде в Бетис, направи уникален полусезон за мене. Развинти цялата Ла Лига, показа, че реално друг от футболистите, който е като него, е Джейдън Санчо. Джейдън Санчо не изигра пак най-добрия сезон за Челси, но беше по-добре, отколкото в Манчестър Юнайтед. Друг човек е Скот Мактомени, който стана шампион в серия А с Наполи и стана най-добрият играч на сезона. Наполи, които спечелиха Скудетото с една точка пред Интер. Антонио Конте показа, че си знае работа винаги в първия си сезон, където и да е било, този човек печели първенството. Това показва колко голям треньор е Антонио Конте. Също като каза Наполи, като цяло серия беше в последния кръг, се решаваше всичко. Ювентус се класираха в последния кръг с победа срещу Венеция. С победа срещу Венеция 2-3 за Шампионската лига. Наполи взеха Скудетото в последния кръг. В последния кръг май се измъкнаха и Лече, ако не се лъжа. След като победиха Лацио с 0-1 на Олимпико. Като цяло... И това между другото коства евроучастие на Лацио в евротурнирите. За сметка на това Фиорентина се класираха в Лигата на конференциите. Като цяло серия беше според мен най-интересният турнир този сезон. Точно така. Лошото е, че до някаква степен Милан останаха извън тази игра, след като имаше доста трусов сезон. Първо започна с Фао Фонсека, след това дойде Серджио Консейсао, спечели реално погледното Суперкупата, беше на финала за Купата на Италия, където обаче падна от Болония. Болония, които не бяха печели като цяло не бяха печели трофей от 51 години. Да, толкова ли бе? Което е 50 и няколко години беше, мисля, че беше 51, което е показва реално. Между другото, този сезон беше сезонът на романтиката до някаква степен. Спечелиха Кристал Палас, Нюкасъл, Тотнъм, Болония. Хамбург СФ влязоха в първа Бундеслига след 7 години опит. Точно преди така. това Хамбургер не бяха изпадали от първа Бундеслига. И също... Искам само да спомена нещо друго, като заговорихме за летните трансфери. Милан вече имат и нов треньор. Максимилиано Алегри. Човекът, който беше направил за последно шампион Милан преди Стефано Пиоли през сезон 2010-2011 и който беше класирал за последно Милан в Шампионската лига. Истината е, че очаквам доста сериозна работа от Макс Алегри. И защо не е нещо ново пак? Една титла, 20 титла, няма да се отрази на Милан. Аз предлагам и да отиваме, като заговорихме за Хамбург СФ, в Германия да отиваме.
Бундеслигата, където наистина много интересен сезон. И тук забелязваме Борусия Дортмунд от 11-та позиция. Уважаеми зрители, Борусия Дортмунд направи истинско чудо и се класира в Шампионската лига след наистина драматичен пролет на полусезон. От друга страна, Байерн Мюнхен се завърна на трона в Германия и Хари Кейн заедно с Тотнъм прекратиха проклятието. Но забелязвате ли едно нещо, че Хайденхайм много лош сезон направиха. Да. Хайденхайм, които играха бяха една от сензациите на миналия сезон, шампионския на Байер Леверкузен, и играха в лигата на конференциите. Играха срещу Челси, да. Срещу Челси. Хайденхайм сега са на 16-та позиция завършиха. И се борят. Но се спасиха срещу Ефесбург, където играе и Лукас Петков, който вкара гол първия гол в първия матч. Аз искам нещо друго да бележа при Байер Леверкузен. Според мен следващия сезон Байер Леверкузен няма да е същия отбор. Защото се разделиха Симон Танта, Фринпонг с Шаби Алонсо. Вирц най-вероятно ще отиде в Ливърпул. Дойде Ерик Тен Хаг. Обаче ние знаем Ерик Тен Хаг какъв е. Реално, ако направи това, което направи в Аякс, защо не? Да. Обаче, ако е като в Манчестър Юнайтед, ще спечели една купа и до там, защото спечели FA Cup. Предлагам ви като за финал обаче да спомнем малко и за финала Шампионската лига, защото това е, макар и да са два отбора, които никой от нас не интересува, си е важно нещо. ПСЖ и Интер са на финал в Шампионската лига. Матчът е на 31 май от 22 часа в Мюнхен. ПСЖ имат възможност да спечелят първа Шампионска лига, а Интер да спечелят четвърта. Според вас какво ще стане? Не знам, според мен ПСЖ ще спечелят, тъй като ПСЖ играят един наистина много хубав футбол този сезон. Взеха Квиче Кварацкелия, който наистина е магиосник. Титлата си осигуриха много рано. Осман Дембеле също. И както казахме, тази година много такива проклятия се щупиха. Защо не и това проклятие се щупи? Единственото, което не се щупи е Арсенал да взема Шампионска лига. Арсенал си останаха боком джоба. Това е друг въпрос. Да, също така, аз също се надявам ПСЖ да спечелят първо заради това, че победиха Арсенал и още от падането на Реал Мадрид, тъй като аз съм за Реал Мадрид, се надявах ПСЖ да се класират на финала срещу Арсенал, да бият Арсенал. И също така, уважаеми зрители, не знам дали знаете, но Мюнхен има и една интересна история за Мюнхен. Традиция. Да. Традицията. Всеки финал в Мюнхен, който се играе, победителят винаги е нов. Тоест, ако ПСЖ спечелят Шампионската лига, традицията продължава, а тя 4 пъти вече е станала факт, а именно с Шампионската лига на Марсилия, на Борусия Дортмунд и на Челси. Първата. Байер Мюнхен. Аз също съм за ПСЖ поради две причини. Първата причина е фен на Милан, няма как да подкрепям съответно Интер, това е ясно. То е невъзможно. Втората причина е заради Луис Енрике, защото макар и да е бил треньор на Барселона и то супер легендарен, бих казал, последната Шампионска лига я спечели малко преди смъртта му на дъщеричката му и мисля, че от чисто морална гледна точка това ще е доста голяма подкрепа за Луис Енрике да спечели такъв важен трофей. И да донесе малко радост поне в Париж, защото Пари Сен-Жермен отдавна си печелиха първенството, спечелиха купата на Франция, ще направят може би требъл и според мен това ще донесе златната топка на Осман Дембеле. Париж какво ще бъде след Шампионска лига на Пари Сен-Жермен, само да предвидим, Ще е доста интересно. Ще е доста интересно. Но както каза за традицията в Мюнхен, има и нещо, така го наречеме правило на ПСВ Айндховен. Ако победиш ПСВ Айндховен в Шампионската лига, няма да спечели Шампионската лига. Арсенал го направи, като падна. Да, падна. Не победи, Арсенал победи ПСВ Айндховен. И отпадна от ПСЖ. И Интер май, ако не се лъжа, също победиха от ПСВ. Интер играха с Фейнорд. След като Милан падна от Фейнорд. Да, точно. И тъй като заговорихме за холандските тимове, само набързо да кажем, че изключително драма наблюдавахме в последния кръг в Ередивизии. Какво да прави Аякс? Бяха с много комфортна преднина пред ПСВ Айндховен.
и загубиха титлата. А също така в последния кръг забелязахме и българско дерби в Ередивизия. Християн Петров се разписа във вратата на дебютиралият за Фейнорд Пламен Андреев, както се забеля, Филип Кръстев, извинете, също изигра много силен мач. Той спряга се трансфер в Жирона и много възможно той да премине в Жирона. Аз само ще кажа едно нещо. Аякс са малко като Левски 2013 година. Мисля, че е пределно ясно, такъв ботъл джоб не се е случил от много голямо време. И аз предлагам да го слушаме това предаване. И аз мисля, че се получи доста добре. Това беше от нас. Надяваме се да ви е харесало, ако е така. Аз бях Боян Боев. Аз бях Божидар Власов. Аз бях Божидар Власов и... Не забравяйте да се абонирате за канала и да видите следващото видео ей тука или ей тука. Чао!